Kad te gledam, gdje si minao? O, kamaka od ovog u njih, kamaka. Hai, давай си, они ти карат тук нагоре. Той май Иванчо беше го правил нагоре, между другото. Дай Иван, вода е мога пия вече. Ми пий скоро. То тук ще почакаме, май. Предлагам. А? Тем да снимам. Тия, вари карай, ко ще снимаш хората, като им пада да е шок. Та ще да снимам как падаш. Падам, то не мърда, бе. Чай, на първа ли си? Да. Сега свободната трябва да го умерях, не? Стиснемо се, нечем. Давай, завъртиш гумта направо. Той го правил тук, камъка. Той зад това. Да го правил да той не мърда. Давай, махай го, ще мериш на антифриз. Ще се издушим! Ако питаш мен камъка долу, то някой го е махнал обаче. Ей, този камък го служи там долу, да му мини предната гума. Ей, този, отсам големия. Ате, ей там дет си стъпал. Не, дет си стъпал. Ей там и го изстрелваш. Ама, не ти е много добре, те, аз ще кажа как. Аз ще пробвам. Ама тази жила нещо. Или е тука го цепиш и излизаш. Не го откачи, откъде? Кое? Откъде мина? От тука, бе? Защото аз от тук го да. Не, тук цепих камъка. Аз съм минал от тук миналата година. Я ела? Ма тия жили ги нямаш сега, тази жила не знам дали нямам пар жили гума. Не, виж, цепиш или този камък или е този и си горе. Тук минаш. Не бе, обърни се да снимате. Баш тук ли сега? Чакай да се кача. Тя май. Та няма да е по-лошо. Той искал там да минава, но... Добре, дай им тук приятел. Чак, давай. Този берега много лабава, бе, човек, какво правиш ти? Я виж какво става. Да, много хубаво, бе. Курасаните ми развалени. Бягай, Минка. Наляво ли? Как наляво, бе? Наляво и прото, бе. Наляво и прото, бе. Браво, бе. Браво. Голямо чува едно.
Las mi minci. Te magazziniere. Къде носиш тази вода, бе? Към парцумян? Ще дадеш да го псам малко. А? Ще дадеш да го псам малко. Не му искай по-добре. Я маш полево да